Дай ти играме за плейсмент и ендгейм да ги избиеме. Ендгейм ще сме 40 човека някъде. Ето тук е дропа. Гледайте към дропа. Денис не знаеше какво е булс. Не знаеш какво е кур? Кажеш кога играхме с колелата и той вика какъв е това булс, бе. Конватни. А, не, той е за тук, ако някой да вземе оръжие и той да го убие. Да, Това ще съм аз. Никога. Да, Ще мога да майката сега. Ама аз не намерям оръжие. Там нема оръжия. Аз ще помпа. Взимаме оръжие, отиваме да го убиваме. Да. Аре, имам SMG. Нямам никакви оръжия. Има помпа. Ти го набомбастим. Някой да ходи да го убия, аз нямам никакви оръжия. Щом оставихте! Ама ти само и да е момник, да ти епа майката, ела тук отгоре колко. Денис, ела ме вземи, Денис. Аре, идвай. Аре, ето, давай. Отиваме към теб. Къде са? Ори към теб, бързо. Еги, дай! Кракнат! Нено! Дай! Вижте, кракнат! 4 лайк! Не, GG съм. Идвам. 30 лайт! Идвам. Аз бях убил един скьор. Аз нямам още помпа. Идвам. Тук имаш при мене. МК и една сива помпа. Хора! Къде? На мене, 100! Идвам. 10! И аз. Найс. 20! 30. До! 100, 10! 10! Найс! Деле, кой ми крадна сила, Аз! А, добре. Що ме емо, значи може. Ме той, аре, престани, бе, дебел. Полкет! Е там, хора. Хора на мене. Хора. На мене. Е там. Навсекъде! Бокснете се, елато в бокс. Ама нема бе, брат, ама твари къде отива? Гого, умирай, момче, умирай. На едно кръв е, О, брат, не отивайте, не ми помагайте. Си е бокстата. Не бе, стойте бе, брат. Мето, скрий се бе, брат. Гого, ела при нас. Не може, момче, къде ме стрелят, да те помогнат. Как? Не, помощ! 84 шилд, 84! Аз съм дед, бе, брат! Не, но съм. Не, те, момчета сте там, го е там! Ела при мене, ела на мене. Момчета, елате на мене, на две кръв съм. Аз съм дед! Това момчета, бе! Еле! Стоп! Нема колко да чекам! Педарас. Не бе, брат, две Аз си крил какъв храстите. демонистки педераски братовчет имате. Какъв долен братовчет имате, брат. Така, брат! Този се тя. Бата, долу съм му храсти. Найс. Леле, брат, ема имаш брат, един као се тя. На този 0 кила ушиш нещо прави. Мадалона на вас. Хилни се. Окей, не, Мац, 0 съм. И то нема много. Ево, хилвам едно мини. Ако искаш метко. Добре. Дръж, да хилне ми бига. Ето тук. Найс. Оставете се да се бият. Имаш ли патрони за помпа? Да. Не, за нас нямам. Ево нагоре, да. Не. Прекнахам. Ево, аз му един бокс. Найс. Ево, хилвам, чик. По тебе. Един фиштик. Ево, найс. Има митик помпа. Има митик помпа.
имам от Дениса, ако искаш. Аре, за мен. Найс! То ти е на един удар. За мити помни. Не, брат, най-лошото е, че не е мат. Найс! Дай ръш. Взем. Найс! Дит! То другия соп. Много съм го взел да взем мат. Взех мат. Емо, били го. Имам някъде към 100-130 маци. 160 маци. Момчета, я там. 3, 57, 27, 54. Ето му мили. Имам 300 маци. Първи го вземах, първи го вземах. 200 и... Найс. който го иска това има ли лава? Аз ще се Че? Какво, кое? Още. Ето. Ръчкайте. Зад нас! Снайпът е тенис. Аз знам си склада. Ама чакай, аз си имам. Момчета, моля ли патрони семка, че не? Аз нямам заемка. Найс. Елате. Имате ли патрони? Нямам нищо за ротейт. Право. Топа няма газ. Виждате ли така, Ето, като... тук се бързо. Момчета, виждате ли така, като не се караме какви яки игри правим? Не е много яка, да. Трябва да още поне 8 кил за да я. О! 90! Зад нас, снайпът ви бе. Зад нас? Дай да го убиме, дай да го долу. Диви ходи напред, човек. Къде знаеш колко не е добър? Бега. Давайте. Не, не, 14 шут. и е тука. Некой е ти. 15. О, 76. Момчета, ние ще стекнем. На мене, моля некой да дора. Идвам. Ето това за дървата. Кракът дет, това беше най-слабия. Его е. Не, там вече. Чета, тук има митик. Стрелец, зад нас, методи. Ле, ние сме наебани, момчета. Клекнат! Минус 83. Шилд, крак. Шилд крак. Тук има златна пол. Нещо за шилд имате ли? Му дай, че аз сила, брат. Дай я на мета, ако искаш. Мета е по-добър от тя. Дай я на мета. Имам си. Добре, аре. Не. А на мене нищо ми дадохте. Някой шилд има ли? Аз имам 2 минути. Мерси Дениса помпата. Някой да запи, Ръчна. Ние сме само. Да. Някой... Аз на нас един. Всичките ли имаме бухалки? Да. Не. О, 94 лайт. Дед. Какът? Уби? Найс, бе. Дед. Денис. На мене. Още една лечете. Ого, решим. Вътре, майка. И аз имам лилава помпа. Не отивайте надолу в тунела. Не отивайте. Тук. Внимай. Е тук, отдолу. Качи при нас. Оставете зад нас да не Ма те ще грома нещо 4 момчета. Не, тук 3 ако не, майче има другите кемпи. Не бе брат, ама какво е то малник, брат? Някой има ли спак? Да, аз имам. Ево, по-бързо. Къде си? Ето ги, е тука. Почнах. Найс. Най-ну. Влизаме ми дроб. Крата, дед. Не. Махайте се.
Mach, sad si mi noći vidio. Nice. Na mene, kratak, ne, no, dead. Dobro. Dead, To pošto? kratak, dead. Ne, Četiri dve. Kako 4-2 me vod? Brat, ništa 3 odborišta, 6 čove, a ne. Kelvin. 4 fenofeno. Tiri wapo! Arabe! Tam se, bio se. Ajde, 4 fenofe. Къде са, бе? Къде? Къде отиде, бе? Откъде, бе, брат? Виж го лудя. Дай, той ако не направи 4 в едно. Крака, дай, но! Браво, бе. То дръмкане. Записах. Найс, бе, момчета. Емо е най-много кил, бе. То да ни седи. Нищо. Дали седи? Аз съм